Добре дошли в Delicious Vibes! Днес ще ви покажем една много бърза и лесна рецепта – паеля с морски дарове. В нагорещен тиган си разтапяме една бучка масло. Към нея добавяме замразени миди. Лекичко ги запържваме да се поотпуснат. Мидите са полусготвени, затова им трябва мъничко на тигана. Осоляваме ги и към тях добавяме готова паеля от Lidl. В нея има ориз, зеленчуци и различни морски дарове. Мидите ги добавихме, за да е по-богата нашата паеля на повече морски дарове. Готвим на тиган няколко минутки, разбъркваме хубаво и след това слагаме капак да се задуши. Около 5 минути са и необходими и вечерята ни е готова. Много бърза, много лесна и много вкусна морска вечеря имаме за няколко минути. Не се колебайте да пробвате нашите рецепти. Delicious Vibes!